Днес ще си поговорим за водата. Водата е много важна и много хора не я зачитат. Тоест, те се къпят с нея, но не я пият. 73% от тялото ни се състои от вода. Всеки ден ние губиме литър и 700 вода чрез дишане, чрез потене и чрез уриниране. 90% от мозъка се състои от вода. Водата увлажнява въздуха в дробовете ни. Подпомага доброто усвояване на хранителните вещества и елементи и те да достигнат до клетката. Защитава нашите органи. Костите съдържат 22% вода. В кръвта имаме 83% вода. А водата в мускулите е 7%. Има признаци, по които ние можем да разбереме дали сме обезводнени. Първи признак е умора. Втори признак – понижена енергия, главоболие, виене на свят, киселини и запек, болки в мускулите, проблеми в бъбреците, сухи устни и кожа и затруднено дишане. Всеки участник, който пише тук под това видео, може да се възползва от консултация. И ако сте от София, с измерване на биометричен анализатор, който ще покаже общото ви здравословно състояние, телесен състав, ниво на мазнини, мускулна маса, вода в организма и други ключови показатели. Ако желаете да се възползвате, пишете ми долу и ще ви дам адреса и телефона да се свържете с мен. Пийте повече вода, идва лято и водата е важна. Тя не е само за къпане и за миене, а и за пиене.